Здравейте на всички, аз съм Калин Гибона и това ще е една изключително лесна 5-минутна йога практика, която може да направите буквално навсякъде, дори и навън, когато сте с обувки. Подходяща е за сутрин, но може да я правите и вечер. Първото упражнение. Допираме върха на пръстите и правим едно кръгче зад главата и след това правим същото кръгче на другата страна. Тази практика ще раздвижи целия опорно-двигателен апарат. Както виждате, това упражнение въздейства на по-твърдите структури в нашето тяло. Това са 33 прешена, 24 междупрешени диска. Това упражнение не случайно се нарича и преклонението пред елемента Земя. На санскрит е Притхви Намаскар. Тази практика ми я показа моя йога учител Никола Змияров. Тя е изключително лесна. Той винаги препоръчва, ако някой няма време сутрин да седне за половин-един час да си прави йога, само за 5 минути може да въздейства на много нива на тялото, само чрез тия 4 лесни упражнения. Това беше преклонението пред елемента Земя. Хайде да направим още няколко. В едната и в другата посока. Отваря много готино горната част на гърба, задвижва между прешлените дискове на вълна. Усещаме го много ясно. Следващото упражнение е преклонението пред елемента вода. Жала намаскар. Допираме си гърба на ръцете. Отиват нагоре, след това ги обръщаме, навеждаме се и минават надолу. И след това обратно правим същото нещо. Хоп, хоп. Това се нарича жала намаскар. Нека първите няколко цикъла на това упражнение да ги правим по-нежничко, по-лекичко, понеже най-вероятно правим това упражнение сутринта. И след това вече може да си вкараме и малко повече навеждане. Жала намаскар, преклонението пред елемента вода, въздейства на по-меките воднисти структури в нашето тяло, които съдържат доста вода. Това са мускулите и сухожилията. За разлика от миналото упражнение, което беше повече съсредоточено върху по-твърдите структури, като хрущялите на междупрешлените дискове, самите прешлени, връзките между тях. Така. Изключително лесна и ефективна сутрешна практика. Както виждате, раздвижваме сухожилия по целите ръце, задната част на краката, гръбначния стълб. Разтягаме мускулите, подобряваме тонуса им и преминаваме директно към упражнение номер 3. Това е преклонението пред елемента въздух, ваю намаскар. Двете ръце са пред тялото и това не случайно е дихателна техника. Вдишваме, като разширяваме ръцете и издишваме, като правим леко приклякане. Имаме малка чупка в коленете. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Както виждате, тази лесна на пръв поглед практика въздейства и на дихателните рефлекси. Дишането е неразделна част от системата йога. Йогата няма нужда да е трудна, няма нужда мега много да се разтягаме, да заемаме някакви много трудни пози от книжките, за да се наречем добри йоги. Всъщност, добри йоги ни прави това да сме редовни и оттам нататък ефектите започват лека по лека да се появяват. Гъвкавостта, това е просто страничен ефект от йога практиката. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Последното упражнение е преклонението пред елемента огън. Дланите са обърнати нагоре и завъртаме спирално тялото.
Елемента огън е практика, която въздейства на невидимата енергийна система в нашето тяло. Разбира се, на физическо ниво виждаме, че тя заздравява гръбнака, ротаторите на гръбнака. Ротаторите са мускулите, които се включват при усукване на гръбначния стълб. Според йогите, тялото ни е построено върху енергийна мрежа от 72 000 невидими енергийни канала. Разбира се, не всеки вярва в невидимата енергийна система. Аз лично съм страхотен фен на тази система, но дори и да не вярвате, упражнението пак ще работи добре за вас. Има най-различни йоги, някои от тях строго използват само медицински термини, други от тях не си падат много, така че всеки може сам да избере как да разбира тая чудесна система. Завършваме йога практиката пред челото, пред гръдната кост и отваряме. Това се води като ритуал, който обединява четирите. Благодаря ви много за тая практика. Сигурен съм, че вече може много по-витални, пречистени, изпълнени с енергия да продължите напред с вашия ден. Чао, чао и до нови срещи!